кражба и арести в пътната агенция. Ще останем ли без магистрала до Гърция? Здравейте с новините на Нова четвъртък. И още скандалът с гласуването в чужбина се разраства. Каза, че е важно спешно да се приеме от Министерски съвет този законопроект с текстове за уседналост. Имало ли е натиск? Търсим отговорите на живо. Малко мляко и много мазнини. Какво всъщност купуваме, когато купуваме кашкавал? Трима са участници на атентатора от метрото в Санкт-Петербург са задържани. Цял блок в града беше евакуиран при полицейската акция. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Арест и обиски в пътната агенция. Заради една открадната папка, България може да загуби близо милиард лева от Евросъюза и да останем без магистрала до Гърция. За скандала Богомил Грозев. Слушаме те. Добър вечер, колеги. Една открадната папка, но това опорочава цялата процедура. Става въпрос за конкурса за изграждането на най-големия в България тунел Железница. Общата стойност на този проект е 250 милиона лева. Той беше стартиран през миналата година, август месец. И буквално тези дни трябваше да бъдат отворени офертите и да стане ясен кой е победителят. Оказва се обаче, че член на комисията, която се занимава с този търг, е откраднал няколко папки и на практика така опорочил конкурса. Всъщност става въпрос за папки, в които са съдържали техническата оферта на един от кандидатите. След като става ясно това, ДАНС и полицията влизат в пътната агенция, влизат в дома му и на практика намират доказателствата, въпросните откраднати папки. От 6 членната тръжна комисия има само един външен за пътната агенция член. Това е Стефан Гайтанджиев, човекът обвинен, че е изнесъл неправомерно документите. Интересното в случая е, че тези документи са се съхранявали в зала, в сградата на агенцията, която е била със силно ограничен достъп. Въпреки това обаче, в края на миналата седмица се оказва, че има изчезнали документи. АПИ спира конкурса буквално на финалната му права. А шефът на пътната агенция подава сигнал в полицията. Още в петък започват обиски в сградата на пътната агенция и в дома на Гайтанджиев. Събрани са доказателства за неговата виновност, за това колко точно класьора липсват и колко точно са изнесени, ще се установявате първа. Липсващите класьори са съдържали част от техническото предложение на един от участниците. Не на оферти. Бившият регионален министър Лиляна Павлова се включи в скандала чрез Фейсбук. Според нея мотивите за спиране на процедурата са несериозни, а Гайтанджиев е назначен именно по времето на служебния кабинет и то на мястото на сегашният регионален министър. Настоящия служебен министър господин Спас Попников беше такъв външен независим оценител, член на оценителната комисия в тази тръжна процедура. След стъпването му в длъжност, той съответно си е дал отвод и на негово място е назначено лицето господин Гайтанджиев. Той, ако можем да напомним, беше директор на дирекция административна в АПИ и изпълняващ длъжността главен секретар на АПИ в периода по време на тройната коалиция. На свой ред обаче служебният регионален министър обясни ситуацията така. Не мога да допусна такъв тип нарушения на правилата да бъдат потулвани и пренебрегвани. Убеден съм, че прекратяването на процедурата е единственото законосъобразно решение. Процедурата може да бъде обявена отново след около 2 месеца. Проектирането и строителството на обекта да приключат срокове. Тунелът Железница ще бъде най-големият тунел в България, ако бъде построен. Изграждането му ще продължи около 3 години. Без него няма да получим и пълното финансиране за довършване на магистрала Струма. Важно да уточним, че служебният регионален министър и шефа на пътната агенция днес направиха само изявление, без да разрешат да им бъдат задавани въпроси. Потърсихме за да зададем въпросите и на Стефан Гайтанджиев, обвинение за открадването на документите експерт, но мобилният му телефон за сега е изключен, а разследването по този случай продължава. Още дълго ще говорим за този случай. Богомил Грозев от магистрала Струма. Благодарим за информацията. Обвинения за натиск след скандала с гласуването в чужбина. Уволненият експерт от Правосъдното министерство заяви, че вината му е съшита с бели конци. Според Любомир Талев, авторите на промените са в президентството, самият той е бил накаран да качи на сайта обявеният за недоработен проект. Още за търсенето на истината. Сега от Ина Гълъбова. Добър вечер.
Здравейте, че някой лъже за това как са писани промените в изборното законодателство, които въвеждаха термина уседналост, е ясно. Въпросът е кой лъже, защото тезите на Министерството на правосъдието и отстранения за гафа Любомир Талев коренно се различават. Повдига се и друг актуален въпрос. Дали темата не се използва за първи политически атаки срещу президента Румен Радев? Предложенията за промени в изборния кодекс разрешаваха гласуване на сънародниците ни, които се прибират от чужбина, само ако са живели 3 месеца в България преди изборите. Текстът беше свален от публично обсъждане, а един служител на Правосъдното министерство се прости с работата си. До тук с фактологията. Следват интерпретациите. Освободеният от работа Любомир Талев отрече да носи вина за поправките и допълни, че прекрояването на закона е било обсъждано на 2 срещи в президентството. На срещата в понеделник с президента, на която аз присъствах, заедно с министър на правосъдието, ресорния заместник министър, съветници на президента. Президента лично каза, че е важно спешно да се приеме от Министерски съвет този законопроект с текстове за уседналост и да се предложат на Народно събрание, защото ако не се приемат такива изменения, на следващите избори ДОСТ ще влезе в Народното събрание. Според Талев, участниците в срещите са се съгласили, че промените не са най-перфектният законодателен подход. А началникът на кабинета на президента Иво Христов бил наясно, че срещу предложенията ще скочат българите в чужбина. Господин Иво Христов направи такъв коментар, че ще има едни дясно-сини или там синьо-десни избиратели, които ще вряскат, но те винаги си вряскат, така че няма какво да се притесняваме. Нова потърси шефа на президентския кабинет Иво Христов, но той предпочете да запази мълчание. Без отговор остана и питането ни до министър на правосъдието Мария Павлова, която вчера с мейл извести за освобождаването на Талев. Аргументът на ведомството беше, че служителят умишлено е злепоставил институцията, понеже каченият законопроект не е бил съгласуван с министъра. Очевидно има много хора, които ги е страх да си поемат политическата отговорност. Не мога да се съглася аз в качеството си на държавен служител да нося цялата отговорност. Политическият прочит на случая не закъсня. От ГЕРБ виниха президента Румен Радев в нездрави амбиции. Това решение на президента Радев и начина по който осъществен съответният политически натиск върху служебния кабинет означава, че господин Румен Радев се стреми към президентска република. Лидерът на БСП също размаха показалец на служебната власт. Не е работа на служебния кабинет да прави такива промени в изборното законодателство. Още повече при избран вече парламент. Служебният премиер Огнян Герджиков, който миналият петък свика извънредно заседание на кабинета, за да отмени поискане на президента на редбата за бежанците, обясни, че по темата с изборния кодекс върху него не е имало натиск. Ако имало натиск от страна на президента, той е бил тогава върху правосъдното министерство, не е върху мен. За новините на Нова и на Гълъбова. За промените говорим и за уседналостта вече в минало време, защото предложението беше свалено от сайта на Правосъдното министерство, а и от част от партиите, които влизат в новия парламент, категорично се противопоставиха на подобни предложения. И на Гълъбова, благодарим ти. Нов парламент след Великден, правителство след Гергьовден. 2 седмици преди финала на преговорите за новия кабинет, ГЕРБ и патриотите вече подготвят общата си програма. Докъде стигнаха в разговорите? Марина Стоименова следи процеса. Марина, слушаме те. Добър вечер. Днес разговорите са по-скоро в мрежата. Двете партии размениха управленските си програми, за да видят дали ще могат да съставят една обща или пък нещата някъде така ще закуцат, че да нямаме правителство. За сега обаче изглежда такава опасност няма, тъй като дори по въпроса с пенсиите е възможно да се намери консенсус, както разбрахме от хора от преговорния екип. Така може да се окаже, че дори още по-рано, някъде около 19 април, може да имаме новина с имена за новия кабинет. Ден пореден. Тихи разговори, малки спънки и голяма вяра, че компромис винаги се намира, дори по най-безкомпромисните теми. Основният проблем се остават пенсиите. Разработват се различни варианти. Експертните екипи разменят различни калкулации, различни изчисления. Аз съм убеден, че ще постигнем успех и след 19-ти ще имаме бързо формиращо се правителство. Компромиси не само за бъдещето, но и за миналото. Бойко, прехнието, ела тук! Предупреждавам и съветвам още в началото на словото си, ръководството на ГЕРБ да не спекулира с никакви тройни коалиции, защото ще се сблъска с твърдия отпор на Атака.
Те първа ще опознаете страданието. Живота променя хората и тук мога да кажа, че при всички положения неговият първороден син е изиграл съществена роля в това да разсъждава по друг начин. Катарзиса на Сидеров го правил възможен партньор. А дали ще влезе в изпълнителната власт, не било на дневен ред. Никой не е казал, искаме министри да са тези и тези. Това е последната част от разговора всъщност, който ще се случи след като се договорим до по принципните политическите въпроси. Вие ли сте следващия вътрешен министър? Такива теми въобще не се говорят към настоящия момент. Цветан Цветанов нямало да е и новия председател на парламента. Трябвало да се грижи за парламентарната група. И като такъв върна жеста на един стар президентски поздрав. Сега обаче можем да кажем на господин президента. Остават му още 2 седмици. Или 2 седмици живот за служебния му кабинет. Други партийни проблеми преследват третия възможен партньор Марешки и прокуратурата проверява партията му Воля. И ако установи, че законните учредители са по-малко от 500, ще има основание да поиска заличаването. И такова искане има и за първата партия на Марешки, Национално движение Свобода и демокрация. Марина Стоименова за коалиционните разговори. Благодарим за това. След Великден депутатите ще се съберат на първото си заседание в парламента. 5-те партии, които прескочиха бариерата, вече са си разпределили местата в залата. Ето, те са пред вас. Как ще изглеждат нещата? ГЕРБ остават в дясната част на парламентарната зала, но в дясно до тях, на мястото на Реформаторския блок, сега ще седнат Обединените патриоти. Средните банки са отредени за Воля и за ДПС, като най-вероятно именно Воля ще вземе банките най-близко до ГЕРБ. Левицата с техните 80 депутати ще остане в лявата част на парламента. Заради това, че партиите в този мандат са по-малко, двете най-големи ГЕРБ и БСП ще ползват по 2 стаи за парламентарните си групи. А председателят на партия ДОСТ остава без охрана от НСО. Официалното решение за това вече е връчено на Лютви Местан. Това е втория път, в който той остава без охрана. Предишният случай беше, когато го свалиха като лидер на ДПС. Сега тема, която предизвика голям интерес. Шанс за понижение на цената на парното и на топлата вода има. Това увери шефът на енергийния регулатор Иван Иванов. Това обаче може да се случи едва след няколко месеца. Иван Иванов е категоричен, че след газа трябва да скочи и парното. Увеличението щяло да засегне най-много сметките ни за топла вода, а междувременно БСП се срещна с браншови организации, според които по-високите цени ще се отразят на производството. Затова и те ще ли да атакуват увеличението в съда? Считам, че ще имаме възможност до началото на отоплителния сезон да се направи да корекция намаление надолу. Да, но в момента сигурен ние не можем. Аз не мога да бъда сигурен за нещо, което извън България. Наблюдавам тенденцията, която се развива. Цената на тока нагоре или надолу? Цената на тока ще бъде под 1%. Нагоре? Увеличена, да. А някой път ще бъде ли намалена? В продължение на 2 години цената на тока не беше променена дори с 0,1%. Хората може би забравят това. Възможността да се обжалва по съдебен ред решението на Комисията за енергийно и водно регулиране за увеличаване на цената на природния газ. Такава възможност има и ще бъде обжалвано решението от Федерацията на потребителите другата седмица. България е готова да реагира при евентуален засилен миграционен натиск на границата и да изпрати допълнителни полицейски сили в уязвимите участъци. Това заяви МВР шефът Пламен Узунов и допълни, че към момента в страната ни има засилени мерки заради терористичната атака в Санкт-Петербург. Това е работа на нашия антитерористичен център, който изцяло е компетентен да получава, да обобщава, да анализира информация, свързана с терористична дейност. Бяхме завишили във връзка с последните събития в Санкт-Петербург. Нашето полицейско присъствие към момента не съществува и нямаме данни за реална опасност. А в Петербург арести, руската полиция разби квартира на вероятни съучастници на атентатора от метрото. Твърди се, че там е открито още едно взривно устройство. За развитието на ситуацията от северната столица на Русия, сега Миролюба Бенатова. Добър вечер! Добър вечер, колеги! Намираме се на спирката на метрото на Технологическия институт, от която традиционно се включваме, но днес е различно. Тук зад мен може да видите края на възпоменателния митинг в памет на жертвите на терористичния акт, който беше организиран от местната власт.
в памет на жертвите. Започна преди един час и вече е на приключване. Тук до преди малко имаше няколко хиляди души, а центъра на града беше блокиран от полиция, от службите за сигурност. Пак казвам, властта организира възпоменателен митинг. По същото време, на друго място в Санкт-Петербург, две опозиционни организации имат акция, която е в защита на, според тях, незаконно задържаните опозиционери и борци за човешки права и особено арестуваните през последните протести. Това е на друго място в града, пак в централната част. Но в този същия момент тук имаше друго масово събитие, организирано от властта. Иначе деня в Санкт-Петербург беше наистина бурен. Започна с масирана полицейска акция в един от далечните от тук квартали на Санкт-Петербург. Там бяха задържани трима души, като се предполага, че те са съучастници на извършителя на терористичния акт. Предлагам ви да видите репортаж, който заснехме с оператора Георги Найденов. За жителите на блок 22 в квартал Невски на Санкт-Петербург, денят започва под полицейска обсада. Елена Александрова се събужда стътен. В 5 часа разбиха една врата много шумно. После се оказа, че обиск са правили. 2 часа по-късно блока е евакуиран. Трима души са задържани, в апартамента им открита бомба. Предполага се, че са участници на атентатора от метрото. Елена Александрова и съседите й са евакуирани. Подслон им дават детската градина в съседство. Бях в банята, защото 2 дни нямахме топла вода и бързах да се изкъпя. Внукът ми почука и каза, че има полицейска заповед да излезем на улицата. Имало учение. Приехме хората от блока, защото имаше бомба. Разбира се, страшно е, когато е в метрото, преживяваш го някак. Но когато открият бомба в съседния блок, вече наистина не знаеш къде да се денеш. В гората, на палатка ли да живеем? Задържаните мъже, заподозрени в тероризъм, са съседи на Галина Василевна. Така си помислих, като не са руснаци, че е нещо свързано с взрива. А вам страшно стало? Не, ние сме от Ленинград, не се страхуваме от нищо. Родителите ни са надживяли блокадата и ние ще преживеем всичко. Малко по-късно паднала мазилка в съседен блок, вдига отново целият квартал и службите под тревога. Този път фалшива. Хората от квартала, които днес бяха евакуирани покрай арестите на евентуалните съучастници на заподозрения като атентатор, казаха, че вече се страхуват. Но ако има нещо, което може все пак да звучи успокоително, е, че зачестяват фалшивите сигнали в Санкт-Петербург. Така е един такъв днес за картонена граната. Човек, който носеше картонена граната, успя да затвори една от спирките. Но слава богу, гранатата не беше истинска. Надяваме се, че напрежението в града ще отшуми. И извършителите наистина ще бъдат разкрити. Мирола Банатова за деня в Санкт-Петербург. Благодарим ти. В Сирия 19 души от едно семейство са сред убитите при газовата атака. Трагичната съдба на семейство Ал Юсеф беше съобщена от един от оцелелите му членове, който е загубил съпругата и двете им близначета. Над 80 цивилни бяха убити от бойно отровно вещество в сирийската провинция Идлиб. Употребата на такива оръжия е забранена и се счита за военно престъпление. Запада обвини за газовата атака сирийското правителство. Русия твърди, че при бомбардировка е бил поразен оръжен склад на бунтовниците, където е имало химическо оръжие. У нас напрежение в един от най-големите столични квартали. Причината – решението на общината да няма референдум, който да забрани строежите в Младост. Репортаж на Глория Николова. С протест пред столична община започна денят за обсъждане. Ще има ли референдум в Младост или не? Ние се бориме да спасиме последните останали зелени местенца в квартала си. Искаме си зелените площи, това е. Повече хора на улиците, това е. Хората се събудат. Няма сме вешовце. Ние сме събирали подписите и знаем, че те са истински. И референдумът сега се смята за недействителен. И с контрапротест на инвеститори, които искат да строят в квартала. Не може да се спре строителството в София, в Младост, тогава, когато всичко е по правила, всичко е по закон. Трябва да се строи, трябва да се развива града. И явно на някои хора им се струват по-апетитни нашите частни имоти. И за това съм тук, моля. Последва над 2 часа дебатиране на общинските съветници за това ще има ли референдум за строителството. Моля да гласувам. И решиха, референдум няма да има. С 39 гласа против, 10 за и 3 въздържали се. Гражданите в Младост рано или късно ще направим пряката демокрация.
Ние не се отказваме. Мотивите на общината – незаконосъобразно поставени въпроси и недействителни подписи за референдума. Хората са подведени, надявам се, не с лошо от госпожа Иванчева, вследствие на некомпетентност. Така зададени въпросите наистина подвеждат хората. Трябва да се знае, че мораториум означава, че един пирон няма да може да бъде забит в района. Спира околовръстното, спират всички детски градини, булеварди и така нататък. Ще уважаваме решението, което тук се взе преди малко. Общинските съветници обещаха да измислят как да се проведе допитване, за да се чуе гласът на гражданите. Трябва обаче поправка на въпросите. За новините на Нова, Глория Николова. Още един проблем в София – протест срещу заселването на виетнамските общежития. Десетки хора от квартала се събраха тази вечер с основно искане сградите да бъдат опразнени и съборени. Деница Суруджийска е на мястото. Слушаме те, Дени. Здравейте, това е поредният протест в последните месеци. Тук отново преди малко се събраха хора от района, които недоволстват срещу така наречените виетнамски общежития, настояват хората оттам да бъдат изселени, разселени в различни части на София. Всъщност тук дойдоха и хора, които живеят в самите общежития. Те пък недоволстват срещу условията там и твърдят, че също настояват да бъдат махнати от района, за да се избегне напрежението. Факт е, че това, както казах, е поредният такъв протест, а хората сега настояват, те са поставили ултиматум към общината. Искат конкретни срокове, в които оставащите 10 от 12-те опасни, според последните инспекции, блокове в общежитията ще бъдат махнати. Но предлагам да чуем какво казват все пак живеещите в Красна Поляна за общежитията. Трябва да дадете точен срок и на тези хора, и на нас, че те ще живеят по-нормално и че ние най-накрая ще се и отървеме от тази отрова, която е карцерогенна за целия квартал. Аз не мога да се ангажирам с конкретен срок. Разберете, това са 360 семейства. Не мога сам наистина да ги настаня някъде и да намерим жилища за тях. Абсолютно нищожни условия. Вода пиеме от пожарните кранове. Имаме течове по покривите и стените. Всяка година давам 1000 лева за ремонт. Тече от моята баня долу в съседите. Протестите тук продължават, а хората от района заплашват и с последващи блокади в квартал Красна Поляна. Ние продължаваме да следим темата. Деница Суруджийска информира. Благодарим. Сега за едно изследване. Сред мюсюлманите в България не съществуват радикални настроения. Това сочи голямо проучване на Alpha Research. 9 от всеки поклонници на учението на пророка Мохамед у нас осъждат строго проявите на тероризъм. За разлика от 2011 година обаче, доверието в политиката на южната ни съседка Турция е нараснало с близо 10%. Зюбие е пощальонката и носи важна вест. Пенсиите ще да. Ако попитате хората от село Широка Поляна, Хасковско, тероризмът е напълно неприемлив. Никакво желание нямаме да се съществува така в селото. И няма на такъв човек, дето се вижда. За тероризма аз мисля това нещо да се спре. Да няма такова, да има разбирателство. Хората обаче се вълнуват от драматичните събития, например в Русия. Обяснението за самоубийците бомбаджи не идва от наши източници. От турската програма, дето гледаме, всички бездомни деца, които са болни и вече няма успех в живота и последното искате по такиви хора. Отношението към Турция и нарастващото влияние на президента Ердоган. Турция за сега малко карашик. Карашик, т.е. разбъркано и в духовния живот на мюсюлманите отбелязват социолозите. Виждаме, че е налице известно увеличение и стремеж към по-високо придържане към правилата вътре в мюсюлманската общност. Но все още повечето наши мюсюлмански съграждани са за религиозния плурализъм. Зюбие не прави изключение. Нека всеки да си върви към религията и да служи там, който е имал Господ, който е дал Библия или Коран или деца вика, то е едно и също. Нашата религия за доброто, мислим. Според последното проучване на Pew Research Center, цитирано от британския Guardian, мюсюлманите при запазване на сегашната ситуация ще станат най-голямата религия в света през 2075-та. Те ще задминат по брой християните, будистите и атеистите. За новите на Нова, Данаил Глишев.
Една история от Съединените щати. Съпругът на привърженичка на Доналд Тръмп беше депортиран в Мексико. Жената гласувала за Тръмп именно заради обещанието му да спре емиграцията. Тя обаче не подозирала какво ще се случи на собственото й семейство. Снимка от едни по-добри времена, когато Роберто Беристайн е с семейството си и не знае какво го очаква. А днес мексиканецът е в център за депортация и не може да повярва, че го гонят принудително след 20 години живот и работа в Съединените щати. Отидох да подновя разрешението си за работа, но ми го отнеха и казаха, че има заповед за депортирането ми. Иронично, съпругата му гласувала за Доналд Тръмп именно заради имиграцията. Била доволна, че новия президент обещава да спре идващите от Мексико, но смятала, че забраните ще засегнат само криминално проявените. Не е честно. Гонят невинни хора като мен. Никога не съм направил нищо лошо. Има милиони като мен, които живеят в Съединените щати, имат семейства и не създават проблеми. Третират ме като престъпник. Не е честно. И не трябва да бъде така. Роберто и съпругата му имат три малки деца. Сега жената трябва да ги гледа сама. Според правозащитни организации, случаят на семейство Беристайн ясно показва недъзите на законодателството в Съединените щати, което не предвижда никаква процедура хора като Роберто да легализират престоя си, въпреки че имат собствен бизнес, плащат данъци и нямат проблеми с закона. Забранени мазнини в кашкавал. Разказваме след малко. И още от репортерите на Нова. Отново дъждове и градушки. До кога ще продължи лошото време? Очаквайте след малко в новините. Григор Димитров на помощ на Пирогов. Една усмивка понякога помага повече от лекарства. Ефтиният кашкавал съдържа малко мляко, малко мазнини и много вода. Това показва проучване на организацията Активни потребители. В два от изследваните от тях продукти са засечени и растителни мазнини. А за какво да внимаваме, когато си купуваме кашкавал? Това разказва Затина Захирова. Много потребители не обръщат внимание на детайлите. Един куп са задължителните изисквания към етикетите. Освен това, сухото вещество в качествените кашкавали, т.е. млякото, трябва да бъде не по-малко от 56%. Проучване обаче, непредставително на организацията Активни потребители, показва, че има сериозни разминавания между очакванията за качество и реалността. Нека видим още. Едно парченце кашкавал отпита. Търсенето на качество потребителите са единни. Старая се да си купувам качествен кашкавал. Ами цената? Има значение, ама не само тя. Именно ниската цена обаче е отправната точка в изследването за качество на организацията Активни потребители. Проверили 10 марки кашкавал на цена от 9 до 12 лева за килограм. Това е една цена, която е горе-долу излиза себестойността на продукта. За да може той да се продава в магазини, в търговски обекти, със сигурност цената ще е доста по-висока. Може би между 15 и 18 лева. Изследванията на кашкавалите показали, че при повечето от тях липсва част или цялата задължителна информация на етикетите. При 7 от 10 проби сухото вещество е по-малко от 56%, както се изисква от продуктите по българския държавен стандарт. Като прибавим много високото, по-високото водно съдържание, при 70% от изпитаните продукти и добавим и високото количество въглехидрати, което също не е добър признак и означава от една страна, че продуктите са недозрели, но от друга страна поставя съмнение, че може да има добавки, като например нишесте. Най-фрапиращото нарушение е, че в два от продуктите са открити забранените в кашкавали растителни мазнини. Ако продуктът съдържа такива, не може да се нарича кашкавал и трябва да е на отделен щанд. 12 000 тона палмова мазнина е внесена от млекопреработвателни фирми през 2016 година. Те са били вложени в иначе млечни произведения, наречени. От Агенцията по безопасност на храните отказаха коментар на проучването. Обясниха, че изследваните продукти не претендират да отговарят на българския държавен стандарт и за това няма защо да им бъде търсена отговорност. От Активни потребители алармират още, че макар компромисите с качеството доводят до по-ниската цена на кашкавалите, то рисковете остават за здравето ни. Информация на Златина Захирова. Благодарим ти.
Протест на жителите на Куртово Конаре. Той е заради взривовете в мраморна кариера, която се намира близо до домовете им. Хората настояват кариерата да бъде затворена незабавно и разказват, че взривовете зачистили и вече са поне два пъти месечно. По техните разкази, експлозиите са толкова силни, че се вижда гъба при избухването. А после в района се носили прахи и мръсотия, които вредят на децата им и на земеделската им продукция. Хората са подготвили и открито писмо до председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, което ще бъде изпратено в Брюксел. Нашите искания са да спре работата на кариерата, която разрушава близките ридове. Геноцид извършват на цялото. Правят убийство над местното население. Тъй като нашата държава не се грижи за собствения си народ, Жан-Клод Юнкер и Европейския съюз да се погрижи за нас като европейски граждани. Сега благотворителност за пример. Две фризьорки от Пловдив доброволно са се посветили в грижи за възрастни и самотни хора от старчески дом. Те не само пазаруват и готвят, но и водят обитателите на дома на разходка, дори се грижат за техните прически. Благой Бекриев разказва. Запознайте се с Асия и Натали. Поне два пъти в седмицата по няколко часа прекарват в старческия дом. Добре, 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 добре. Тук възрастните жени, които са далече или понякога забравени от собствените си деца и близки, ги чакат с нетърпение, защото получават от тях не само подаръци, но и внимание и любов. Някакъв лъч светлинка е за тях, някакво разнообразие. Понякога една усмивка от един възрастен човек струва страшно много. Почти никой не се сеща за възрастните хора. Често им пазаруват за своя сметка. Всеки път им носим по нещо. По черпки, бомбони, салати, каквото само за да ги видим усмихнати. Баба Елена ги приема като свои внуци. Цял живот е работила търговски директор. Има три деца, но по ирония на съдбата от 10 години живее в старческия дом. Казвам им, че съм щастлива, че ги има една седмица преди Великден. Моля ги да свалят пердетата. И аз ги давам да ги изпират. Помагат ми да измием. Даже не ми позволяват тази да измия прозорците. Те ги мият. Додоха и ми донесаха една чанта с плодове. И за да повдигнат самочувствието на възрастните дами, двете фризьорки не пропускат да се погрижат и за прическите им. Искам да съм така с по-бухнала косичка. Тя като измия ще стане. Хубаво е да съм. Те не са претенциозни. Гледаме да им създадем малко радост, да се чувстват добре и за празниците сега. А в знак на благодарност, баба Елена им плете терлици и пише стихове, които им посвещава. Ако някой съм тъжна, топло ми се усмихнете. Ако зъзна някого от студ, с прегръдка ме стоплете. Двете доброволки днес подариха на жените икона, която да ги закриля. А за Великден ще зарадват всяка една с подаръци. За новините на Нова, Богой Бекриев. Григор Димитров на помощ на Пирогов. Най-добрият български тенисист подкрепи кампанията «Малките герои». Една усмивка понякога помага повече от лекарства. Заедно с Григор можем да създадем приветлива, добронамерена и най-важното истински лекуваща среда в детското отделение на болница Пирогов. Целта е детското отделение в най-голямата спешна болница у нас да се превърне в място далеч по-приятно за малките пациенти. Всеки може да помогне, като изпрати SMS с текст Пирогов на номер 17777. А Фондация Америка за България обещава да удвои всеки постъпил лев. За какво ще отидат даренията, разказват Яна Николова и Явор Бушняков. Ето, гледай си, Фенчето. Понякога усмивката помага повече от лекарство. Но тези дни този малък герой няма много поводи да се усмихва. Пресиян е само на две и е за първи път в болница. Майка му също. Пирогов ми се струва под всякаква критика. Той беше в операционната, ние го видяхме докато чакахме. Имах чувство, че сме в някакво мазе. Ако баба му е боледувала като дете, вероятно е била настанена в същата стая. За цялото отделение има една баня и една туалетна. Той, откакто е тук, от 7 дена, не съм го къпала, е нормално да му измия косата. Лекарите са свикнали. Щом прекрачат прага на отделението, все едно се връщат в 80-те. Първите впечатления на пациентите, като влязат тук. Ужасени. Между тези олющени стени, лекарите всеки ден спасяват животи на деца от цяла България. Аз съм много доволна и много благодарна на доктор Шивачев и на екипа му, но базата е в плачевна.
Светлина в тунела обаче има. Само един етаж по-нагоре, ето как изглежда мястото, на което допреди две седмици са се правили детски операции. За всичко това плаща държавата, но всеки един от нас може да направи така, че да помогне децата да се чувстват по-добре, когато им се наложи да се лекуват тук. От детското отделение от миналото скачаме в болницата на бъдещето с архитект Николай Трайков. Това е рецепцията на педиатрията. Тя ще бъде тотално преобразена. От болница ще се превърне в нещо като океан. От едната страна за малките пациенти ще има морски кораб, а от другата аквариум с виртуални рибки и тъчскрин. Тоест тук ще бъде нещо като морско дъно, така ли? Точно така. Темата на този етаж и на рецепцията е морски герои. Пълна промяна ще претърпи и отделението, където сега е пресиян. Тук ще има стая за игра със специален замък, осветление и костюми. Как всичко това ще се отрази на малките пациенти? Ами влиянието е по-скоро на това как се чувстват децата. И доказано се чувстват по-добре в среда, която им е позната. Това е и нашата надежда с този ремонт. Децата, които лекуваме и които имат нужда от нашата помощ, да се чувстват комфортно. И това ще помогне и на самия процес. От фондацията канят всички архитекти да дадат своите предложения за проекта. Единственото условие – да вярват, че една усмивка може да помогне повече от всяко лекарство. Това всеки може да дари на номер 17777, а ние можем да се молим тези ремонти да най-сетне да завършат последните 10 години. Сега прогнозата за времето и спорт. Лека вечер от нас. Хубава вечер. До утре. Какво още ще се случи? Късните новини са в 23.30 с Надежда Озонова.